Здравейте на всички в Боксена, аз съм Грижи 281 и да, сега ще ви покажа новите ми LBG. Така, нека сега ще покажа. И да, в този профил тук ще почвам да си качвам влоговете. Ето го и него. И да, тук ще почвам да си качвам моите влогове. Да. И другият, който вече в който сме много хора. Ето го и него. И да, ето го и него. В него сме Стан 40 на Грижли, 28 на Колик, Ивачо, Алекс, 26, Зум, 2, Иван, Нисан, окей. Бой, дега и ако някой иска да снимаме някой игра да пише, аз не съм го писал аз. Да, тук са интрата. Да, и имам си група. Нека да влезем сега в нея. Омага, имам 8 човека, не съм качвал клип. Да, групи, ето ми е моята група. Направих я наскоро и да, влезете в нея, качвате клипове на Майнкрафт и да. Това беше от мен, Грижли 281. Довиждане!